Ама не ми се прибирам. Дали да не спием по едно кафе? Тиганис! Ти е с това кафе. Хайде отидем на една дискотека. Окей. Okay. Супер. Ма после ще спием по едно кафе. Добре. Да го видим, струва ли си това кафе. Виж го, от малки се спалят. Просто се забавляват. Което ми напомня, че някъде там ме чака човекът, който иска да полети. Само дето не знае още за моето съществуване. Хайде! Какво? Боби, хайде да вечереш. Курва! Извинявай. Курва. Мартин е утре сутринта в парк. Добре, мамо. Готово. Ти нали не си влюбен в мен? Аз ли? Не. Добре. Защото аз не съм в теб. Не знаех как ще го преживееш. До вечера ще ме запознаеш ли с кафето? Ако не те вземе някой принц.
големи какво? Бръмбара! Само бръмбари си в глава. Трябвате от мен за тъпите ви смешки. И за щастие, за нещастие. Съм срокли с крила. Моля? Ще бъда ангел. Ти си си ангел. Само ти така си мислиш. Говори ти за бала. Хубаво, че те има. Кафенце? Цигарка. Хубаво, че те има. Кръвни ми роднино. Е, коя е кафето? Какво да бъде тази вечер? Кафе. Голяма чаша. Без сахар. Да дойде след малко. Ами да, благодаря. Значи това е било кафето? Не има нищо. О, започва се. Е. Любен ли си? Заповядайте. Мерси. Вие избрахте ли си? Как се казваш? Аз ли? Да. Дара. Дара? Здрасти. Знаеш ли, че в това кафе има един човек, който те смята за изключител? Не. Не знам. Какво мислиш по въпроса? Ами, хубаво е, че поне един човек ме смята за изключител. А ще изпиш ли едно кафе с него? Направи. Е, какво толкова? Ако момичето чака ти да направиш първата крачка, ще ти умре от старост. Ей, да, Кел! Живни малко!
Добре, ще пия кафе. Сара! Вече съм клиент. Хубаво е, че те има. Ти гониш. О, бръмър! Жив и здрав! Е, по-добре жив, че те много здрав си отидох. Хубавото е, че с теб може да се мълчи на всякакви теми. Ето, например, сега ако ти кажа, хайде да си помълчим за луната. И ти си окей на тая тема. Мълчиш си все едно цял живот за луната си мълчал. Виж, друго ще е, ако ти предложа да си поговорим за нещо. Ето, че каза цяла буква. Ти за какво си мислиш? Гледала ли си Соленото езеро? Не. Е, там имаше един, който не знаеше кой е Кенеди. И приятелят му грамне му се пресмя. Казва му кой е Кенеди и каква е цялата история. А тебе какво те впечатли? А, не ме впечатли. Просто се чурих дали си гледала филм. Сладък си. А кой е Кенеди? Даже реално погледнато това е, ако не е единствената държава с най-много жертви причинени от тези, които управляват, то едно от малкото такива. Всъщност парадоксът е, че не е като... Вярваш ли в любовта? Имаме презерватив. Не е ли малко късно? Ти гониш. Мамо, защо бата има спин, пък аз нямам? Стига го, пусти, баби. Мамо, мамо! Аз кога ще порасна за спин? Престани, баби, казах ти. Искам спин! Искам спин! Искам спин! Искам спин! Искам спин! Ти гониш! Ти много хубаво, ако хората знаеха какво ще им се случи преди да направят своя избор. Ама не е така. Много ми се иска да ви разкажа колко нелепо съм изглеждала на бала си с криле. Но че въпреки това съм била много щастлива. Искам да ви разкажа и куп други неща за ангелите, обаче нямам време. Хайде! Бас, якия телевизор. Имам време само за едно. Ти гониш. А кучката иска да я опанеш, ти гониш.
но може да се спънеш. Може да се спънеш, брато. Много зле е да си щупиш не главата, не краката, не двете ръце. От вървежен пич в дискотеката, малък е пътя до клиент на аптеката. Бармана стои и гледа се ира. Пиянката, че го пази, Господ не разбира. А кучките нямат брой, сядат и стават на хоризонта постоянно. Нови се задават, ти гониш. Лесна игра за деца и много опасна, когато за големи е тя, които мислят само за своето его. Е, кво ти пука? Хем няма да се жениш за него. Кучко!